вечер! Добър вечер! На 27 януари започва шоуто на Бой Ваклинов. Най-страшният кошмар за българския депутат. Ама съм скромен, а? Иначе днес отбелязваме 13 години от смъртта на обидения гений на американската литература Джерам Селинджер, авторът на култовия роман «Спасителят Фраща». Една от най-забраняваните книги в щатите превърна се в отправна точка на няколко поколения бунтари. В «Спасителят Фраща» на Селинджер могат да бъдат преброени, забележете, 237 ругатни, 58 употреби на думата и 6 псовни. Мисля си, че поне толкова сочни и звучни попражни заслужат всички селинджери, които ни заобикалят ежедневно. Например, съседът с бормашината, който ни тероризира в събота сутрин, другия съсед, който си схвърля букука през тараста и същевременно дълбокомислено заключава, съсипаха я тая държава. Кажете ми, не е ли откровен селинджери джигитът с тунингования тараласник, който се изживява като Луис Хамилтън на пътя? По повод до тук изброените, ми хрумва един друг селинджеров цитат. Има минути, в които с радост бих легнал и умрял. За сега няма да умираме, напротив, продължаваме с живота под вежи да се гледаме строго и да се опитваме да подобрим и променим средата. Тъкмо за селинджерите в политиката и съдебната система и възможно ли е тяхното неутрализиране, ще си говорим с председателя на правосъдие за всеки, адвокат Велислав Величков. Очаквайте и срещата ми с онези, голяма част от които вероятно имат основания да запеят непреходния рефрен на Клуб НЛО. Адвокате, хич не ми се влиза в пандиза. Българските депутати. Тук ще бъде и престъпно талантливата Катерина Борисова, режисьорът на интригуващия документален филм «Духът на Шехерезада». Но преди това, новините! И така, време е за седмичния хип-хоп преглед на събитията от света на шоу-бизнеса. Диджей, пускай бит! Проба. Как беше по дискотеките? 6-6 проба на звука. Така. Николета яхнала слон на Бали. Яхнала Ники Михайлов, ако не сте разбрали. Ария и Камелия се фанаха за косите. По-скоро за екстеншените, ако позволите. Какалара на Митрофанова стана двойник. Милион и едно желание. Путин да е покойник. Виктор от Ергенът не получил нито лев. Поне щеше да си хапне, ако беше влязъл в Мастършеф. Титаник излиза във версия подобрена. Нелео Кейт Уинслет се удавя във водата студена. Какалара на Митрофанова стана двойник. Милион и едно желание. Путин да е покойник. Кубилки на проби от Вътла Манша и английските джентълмени иска жената да е дашна. За Ивайло Захариев развода бил голямо изпитание. На мен да го изтърпя в под прикритие беше изтезание. Какалара на Митрофанова стана двойник. Милион и едно желание. Путин да е покойник. Меси по цена в Инстаграм. Роналдо измества втория. Жив да го ужалиш, ще остане без средства. Еминем снима сериал по осмата мира. Библията на хип-хопа, която го пази и закриля. Какалара на Митрофанова стана двойник. Милион и едно желание. Путин да е покойник. Адано! Иначе и тази седмица не пропуснах да смутя работата на централната нервна система на депутатите. Вижте кратък откъс. Сигурно сте на седмото небе от щастие в ДПС, спасихте Гешев. Бегал тук. Та ще бегам. Бегам. Но вие бегайте от тук, че не искате да подкрепите механизъм за разследване на главния прокурор. До кога ще ви търпим? Как беги от тук? Що се досахте така? Беги от тук, ми вика. Само питам. Вече питах. Вече питах. Страхува ли ви, не сме се ДПС, направили... Гешев може да бъде санкциониран по Магницки. Страхува ли? Ай, как ми тресна вратата. Значи ги страхува наистина в ДПС. Още от редовната ми седмична среща с народните избраници, очаквайте малко по-късно в предаването. Първият ми гост тази вечер е еманация на еклектиката. Тя е подвластна на ориенталските ритми и танцува виртуозно бели денс. Паралелно с това е филмов режисьор с международни награди и участие в над 100 филмови и видеопроекти. За капак води и тренинги как да сме уверени пред камерата. И така представям ви продуцента и режисьор Катерина Борисова.
Здрасти, Катя. Здрасти. Заповядай. Благодаря. Аз мислих, че ще влезеш с Belly Dance, но да започнем с филма, може би, а? Викаш еклектичен костюм, да бях сложила. Ами, да, и очаквах да си по-екзотично облечен, но сега си в битността на режисьор. Да. На този етап. Имам по-късно малко от бляскавина сложена, нали, да не е без хич, да. Добре, да, трябва да се поддържа арабската култура. Абсолютно. Само в началото един ключов уточняваш въпрос. Това духът на Шехерезада, това не е филм, който е посветен на Беге Шехерезадата, нали? Имам пред Севделина Арнаудова, пиарката на Борисов. Не, не. Само да... Не е за нея. Защото да съм спокоен. При мен е, извинявай, защото всичко тук е подвластно на политическото начало при мен, дори като режисьор покана на такъв готин документален филм за арабската култура, пак ме избива на политика. Искаш към политика. Филма ни бяга точно от политиката, от световна българска, с цел... Най-после, защото до тук ми е дошло. Кажи сега за този филм Духът на Шехерезада. Целта ни е точно да насочи вниманието на друга страна, към изкуството, към това, което е истинската алтернатива на всички злободневни тревоги, с които си живеем. Така че изкуството е това, което създава красота, това, което може да ни вдъхнови и въобще да ни провокира да сме по-добри хора, така да кажем. Добре, това е документална приказка за талантливи арабски артисти, които творят в балканска реалност. Малко еклектично звучи по цяло, смисъл. Или тук всъщност... Не бих казала. Смисъл, това е една съвременна балканска приказка. Я определям, защото да, те са избрали да бъдат тук в България. Ама ние също, извиня, то не е въобще еклектично, аз греша. Ние сме си тук близко до Ориента, като и в главата, може би, под някаква форма, нали? И с тия танци и така, или? Има разлики в нашите култури и аз ги установих. Мислих си, че сме доста по-близки. Смятам се за отворен човек към другите, към различните култури и в следващия момент също се сблъсках с такива противоречия в себе си, докато реализирах филма. Какво имаш предвид? Смятам, че всеки от нас, колкото и да се опитва да го прикрива, има своите бариери, своите предразсъдъци. И ето ти, и, примерно, казваш еклектика. Да, обединяваме много елементи, само че еклектика в съвремето, за мене, нали, това звучи по... Шарения, която няма естетика. Напротив, в Ориента има страшно много естетика. Смятам, че филма е доста също естетически издържан и се надявам скоро да можеш да го гледаш, за да прецениш сам. С удоволствие. Да прецениш сам. С удоволствие, убеден съм. Но има различни стилове, различни изкуства събрани в един час, един филмов час. И те разказват история. Това е много важно. Съвремето да не забравяме да разказваме истории по начина, по който е близък за нас. Имаме музиканти, имаме актриса в самия филм. Да, ще стане се говоря за нея, но става въпрос за трима музиканти, които са от Близки изток и живеят тук в България. Исках само да питам малко встрани. Как си обясняваш, че ние, българите, някакси сме бегло така запознати с арабската култура? Чуш, че за нас ние свързваме основно с мазни дюнери и с барбаршопове. Такива, които, нали, мъжки фризьорски салони, които такива като мене могат ход да си оформят брадата и да си скрият бузите, нали? Защото там 90% са араби. Добре, си ти оформили, ако ходиш там. Добре, нали? Да. Та с това я свързваме арабската култура. Защото това виждаме, това познаваме най-често в ежедневието си. А целта ми беше точно да опознаем другата култура чрез изкуството, чрез това, което е по вдъхновяващи елемент. Нали? Да, ние не общуваме всеки ден с музиканти, предполагам, в масата. Нали, пътуваме в автобусите, отиваме на женския пазар, на фризьори, барбе... Симеон, да, Барба. Аз просто съм англо говорящ и така използвам Барба. Как са ме... Добре, и Браснар, са ме... Браснар. Добре са ме направили, наистина. Арабите, нали? Но арабите правят много повече от това, всъщност. Доразкажи това. Единият ни талантлив музикант, който свири на 4 инструмента, също е барбар, както го казваш. Така ли? Да. Къде пострига? Ще ти дам контакти после. Добре. Премести се на
по-хубаво място. Но дезинфекцира. Абсолютно, да. В смисъл инструменти дезинфекцира всичко, защото ме е страх. Апатити има, както и да е. Добре. Но ето виж, това пак е предразсъдък, нали така? Да. Отиваш... Ама не, не към него, аз и към българите съм така, аз винаги всичко трябва да се дезинфекцира, си мисля. Добре, да не, така, да не опростяваме съвсем разговора, прощавай. Така че, ето за това става дума. Този филм трябва да провокира в нас до каква степен ние сме отворени към другия. Какви са ни страховете към различията? Теб те страх явно от болести, от това дали добре дезинфекцираш. Аз съм отявлен хипохондрик. Тук е минато всичко с белина, разбираш ли, преди ти да дойдеш. Що не ме накара да си обуя калцун? Трябваше. Просто си гостенка и не мога, не ми е удобно. Но хората са до ден днешен, така пандемията приключи, но те, моят екип са си с маски. Значи ти каза преди малко в ролята на главната актриса, главна роля има екзотичната певица и актриса Манал Ел Фейтури. Фейтури. Да. Като тя, значи, е разказвачката, в случая на разказвачката на тя е разказвача, но тя разказва и своята история в края на филма. Става ясно, че тя не е просто fictional character. Виждам, че обичаш английските думи. Само с чуждици ще говорим. За това сега и аз така ще пусна една-две. А тя също отваря сърцето си за това да разкаже повече за своите корени. Тя е полулибийка. Всъщност тя е даже в някаква степен събирателен образ на жената на Ориента, нали такъв не? Мисля, че да. Може да се каже. Ако си помислиш за Шехерезада и познаваш Манал, няма как да ти дойде друга актриса, която да изпълни тази роля. Събирателен образ на жената на Ориента, обаче вижте, тези жени, особено в някои страни, правата им са доста ограничени. Припомня случая с Махса Амини, случая с... В Ирак, в който нали, нравствената иранска полиция преби до смърт. Това момиче само защото джихада не покрил достатъчно косата. Защото и това го има, нали? Извън абсолютно, красотата, магията, но тя завладя. Това чуваме най-много. Точно това е, че когато от всякъде ни заливат с информация колко за крайния режим. Защото навсякъде има. В България няма ли крайности? Има. Е, тук поне за... Са, виж, ти ако може да си носиш свободно, все пак не сме като там. Именно. Именно за това казвам, че може да носиш свободно косата си. Попадайки в вече ориенталския свят, защото аз изследвам артисти, които са тука. Нали, избрали да бъдат в европейската реалност, все пак. Колкото и да сме на края на Европа, все пак сме Европа. На тях им харесва тази свобода, защото и те самите са търсещи духове, искат да творят. Там ограниченията важат и за тях и те не ги приемат, и те не ги харесват. Така че никой от нас, които сме създали филма, пък предполагам и повечето хора, които ще гледат твоето предаване, никога не би се съгласил с такива крайности. И филма ни, пак казвам, той поставя фокус на това какво е свободата, защото те бягат от война, бягат от ограниченията. Филма е за порива към творчество и въпреки трудностите. Тоест, идеята ни е той да бъде мотивиращ от една страна и мотивираш за това да твориш, мотивираш за това да приемаш различния човек срещу теб. Но тази крайност, която съществува в някои от арабските държави, за времето, в което живеем, може би тя е... Аз бих казала, като в едно паралелно измерение. Тя е от един странно друг различен свят за мене. Той е като паралелен филм, който тече и няма съответствие. Не би трябвало да съществува днешно време. Но не е ли така и с войните, които се случват, мислейки си в доста цивилизовани също държави, нали, които се провокират до нас почти. Да не говорим наистина, поне в този сегмент за политика, но да. Всичко е политика, нали знаеш, има една такава фраза. Част от филма е всъщност заснета в Тунис, в пустинята Сахара. Разбрах, че там сте заседнали, едва ли не сте спали в джуна. Това вярно ли е? Прекарахме няколко часа. Трябваше да сме стигнали по това време, в което ние бяхме вече в дюната, трябваше да сме стигнали до мястото, за да снимам залез. Само че този залез го видяхме
опитвайки се да изровим колата от, от дюната и накрая много, път на помощ дойде. Колко раз? 45? 50? 10 и половина сутрин става вече към 30 и няколко градуса. То в България е толкова януари, бе, човек. Не, кой знае какво. Тук виждаме кадри от бекстейдж. Това беше докато пътувахме и вече видяхме, че няма да го бъде. Това път, който ни избраха... Това кой е? Това е Манал. Манал, да. Това е моя... Познах я по... Мъж, да. Не сме официално жени, това е мъжа на живота ми, така да кажа. С който споделям живота си. Да, и това е колата, с която бяхме, така, с която ни осигуриха, за да прекусим трудните пътища на Сахара. И беше очаквано какво ще се случи. То не закъсня. А всъщност, твоето така осезаемо увлечение, сериозен интерес към арабската култура, датира още при 10 години, когато откриеш тайната на ориенталските танци. И сега знам, по-настоящем си не само професионален танцор, има школа за танци, ориенталски, шахира. Да, шахира. Имаш ученици, които постигат успехи на българска, на международна сцена. Да, има... Това е интересно също, за което може би българската публика все повече научава, но не е знаела доскоро, че всъщност ориенталските танци, като също както салсата, балета, имат огромни фестивали насякъде по света, където ние ги показваме, обикаляме. И това е много преди всъщност те да навлязат в България като изкуство. На изток и запад е вече популярно. Може ли ми демонстрираш малко? Мога със сърце, ако искаш. Масия ми музика подготвя. А, така ли? Добре. Да, може ли да... Добре. Ама ти ще ми акомпанираш. Аз какво трябва да правя? Кажи. Сега ще видим. Къде да я застанем? Кажи ми сега. Ето тук, кажи. Ето, пуснем айде сега музика. Кажи сега. Дай шими при тебе. Ти започни да вибрираш с крака, напред и назад колената, аз ще обикалям по този начин. Така. Не, разминавай ги един след друг. Това е ти Паркинсон, да ме какво имаш. Тичаш на място или ти е студено, представи си, че е минус 15, а не плюс. Така ли? Да, ръцете може да ги раздвижиш, да бъдат обаче по бройка. Брой си до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не си гледай в краката. 3, 4, да 5, 6, своите крака, 7, или? 8. Да. Айде сега това пробай. Надолу, с хълбук. Това не е кючек това, не, защото съм го виждал в едно заведение, тук където кой момче в аутокюто. Не е кючек. Не е кючек. Кючека идва от Османската империя. Трябва да има салфетки и долнопробена, да, по хубави леки жени. Което последното не е много лошо. Да? Пробай с гърди. Да. Пак ти може да си го препасонираш. Аз имам гърда също с чачка, де съм? Аз съм по-малка. Еми, защото имам пилешко и антибиотиците и имам гинекомастия. Свободно отглеждани кокошки, не забравяй да вибрираш. Много е, трудно е да ти кажеш. Я се разгърни, разгърни се още повече. Добре. И имаш много ученици, казваш, така ли? Mm-hmm. Давай с Камила. С Камила? Е, това е Камила. Вълна, отгоре надолу, без ръце. Абе, нещо, не съм много пластичен, да ти кажеш. Чувствам се много несвойствено. Чакай, да фърлям ли нещо? Не. Ще го развалиме, да не? Ще го развалиш. Не е естетически. Това е вече обалканяването на това изкуство. Това е опошляване, разбираш. Тук опошляване. Има хора тук в нашия екип, които ходят, сега след това петък вечер, чакат, приключваме и отидат и ще хвърлят салфетки, долнопробен така алкохол, некачествен и така и леки жени. Значи... Обиждате това обаче, като се сравнява с кючека, нали? То вече ми е, как да кажа, тривиално е, защото откакто всички, които се занимаваме с ориенталски танци в България, първата асоциация е кючек. Ама това ето ти пак предразсъдък. Това беше една от провокациите да... Извиня, аз съм изтъкан от предразсъдъци. Нищо. От гордост и предразсъдъци, разбираш. От гордост и предразсъдъци съм изтъкан. Ама пък това беше провокация да направим и филма. Защото има и танци, много танци има в филма. Първата сцена взехме едни тунизийски танцьорки също, които са много, много красиви, много автентични и ги закарахме горките и те да се пънат с нас в пустинята, борейки се свикнали, бе, за живота си, дали ще излязат от тая дюна или няма. Но накрая успяхме да си заснем каквото трябва. Стигнахме на време за изгреване за залеза, така че... Всички да отидат да гледат Духът на Шахерезада. Да гледат. Да гледат и да ми пишат после какво мнение. Добре, благодаря ти за това гостуване. И аз много благодаря. Уроци, кога почваме? Мислиш, че имам потенциал? Ще го развием.
Добре. Имаш хъс. Имам хъс, нали? Имаш хъс. След това ще ми дадеш къде да дойда на курс. 30 секунди не мога сега да преценя за докъде може. Колко време, какъв хоризонт, така виждаш, пред нас? О, една година поне ти е необходима. И след това се явявам на състезание. Да. А ще ти сложи ли такова, дето се слага да... Ще ти сложим... Как се казваше това, бе? Коланчетата ли? Тези шалчета? Не, на тебе ще те направим на такъв египтянин от тези тахтип бойците, които са с пръчка. Добре звучи, между другото. Да. Ще ми отива. Да. Благодаря ти, Кати. Представих ви режисьорът Катерина Борисова. След режисьора Катерина Борисова идва ред на продукта на сценаристите на задкулисието, куклите на конци на тъмните сили, българските депутати. Вижте новата ми среща с тях в рубриката ни «Без имунитет». Сигурно сте на седмото небе от щастие в ДПС, спасихте Гешев. Бегал тук. Бегал тук. Бегал тук. Та ще бегам. Бегам. Ма вие бегайте от тук, че не искате да подкрепите механизъм за разследване на главния прокурор. До кога ще ви търпим? Как беги от тук? Що се досахте така? Беги от тук, ми вика. Само питам. Вече питах. Вече питах. Страхува ли ви, че... Не сме се направили... Гешев може да бъде санкциониран по Магницки. Страхува ли? Страхува ли? Ай, как ми тресна вратата. Значи ги страхува наистина в ДПС. Ма много ги страхува. Как? Единия ми вика беги от тук, другия треска вратата. Защо така трескате вратата? Трябва сте доволни. ДПС, спасихте Гешев. ДПС не подкрепи механизма за разследване на главния прокурор. И така, над главния прокурор все така продължава да бъде само Господ. По Татарчев, нали? Това е фраза на бившия главен прокурор Татарчев. А Гешев, да припомним, той разглежда себе си като инструмент в ръцете на Господ. Треска вратите. Решили сте в ДПС какво ще го правите Гешев, ако го санкционират по Магницки? Вярно ли, че мога го скриете в Народното събрание, нали, за да има имунитет, а и да мълчи, защото в онова интервю, което даде Гешев преди време пред Капитал, даде да се разбере, че знае много неща за много хора. Много ми е драго. Един от последните дни на това Народното събрание, като теглим чертата, съдебна реформа през крив макарон с любезното съдействие на ДПС, а? Не си прав както винаги за ДПС, не си прав и за любезното съдействие. А той е с ключовото, вие сте с ключов принос, защото не е любезно съдействие, вие сте с основен, съществен принос, защото нека припомним, ДПС не подкрепи механизма за разследването на главния прокурор, а в края на миналата година провалихте и реформата на КПКОНПИ. Това си е само в твоята глава, разбира се. Е, как ще е в моята глава, не е ли така? Подкрепихте ли механизъм за разследване на главния прокурор на първо четене? Не подкрепихте. Миналата година бяхте една... Моля? А дали внесохме промени в Конституцията? Промени в Конституцията е успиване и тупкане на топката и изместване на фокус. Нито успиване, нито е тупкане на топката, нито е изместване на фокус. Така се прави конституционна реформа в областта на правосъдието. Добре, защо не подкрепихте механизма за разследване на главния прокурор? Като е стига... Защото Гешев е ваш човек ли? Това е само вашата глава. А реформата на КПКОНПИ, защо не подкрепихте? Това реформа ли викате? Да. Не искате да се реформира КПКОНПИ заради това, че вашата редиция е айсберга на корупцията Делян Пеевски, така ли? За разлика от вас, аз съм работил в КПКОНПИ. И какво свършихте, като работихте? Проверете съм. Да. Всичко е заради Пеевски, нали? Санкциониран от Магницки, от САЩ за корупция. Тук нашите контролни органи, КПКОНПИ, Гешев, не смятат така. В крайна сметка, в петък, 27 януари, на първо четене парламентът прие механизъм за разследване на главния прокурор. С една малка подробност. Въвеждането на механизма е само символично. Дните на това Народно събрание са преброени и няма да има достатъчно време за приемане на текстовете на второ четене. За което може да благодарим сърдечно на ГЕРБ, ДПС, БСП, Възраждане и Български възход, които вкупом бойкотираха промените в наказателно-процесуалния кодекс, благодарение на което Гешев отърва кожата.
Сигурно сте много хепи в ГЕРБ, а? Направихте всичко възможно да тупкате топката, да няма механизъм за разследване на главния прокурор. Внимателно. И вие сте с ключов принос като шеф на правната комисия. Има поне три механизма, спокойно. Ма няма кога, в това народно събрание няма кога да бъде прият механизъм. Що го внесе Зарков толкова късно? Да, а вие що отложихте гласуването? Що отложихте гласуването преди две седмици за изборния кодекс? Заседахте цяла нощ. Ето. И госпожа Захариева, много са хепи в ГЕРБ. Няма да има механизъм за разследване на главния прокурор. Няма. Бойко Борисов ще е спокоен, поне на този етап. Шефът на правната комисия в парламента, Радомир Чолаков от ГЕРБ, се пробва да си измие ръцете с служебния правосъден министър Крум Зарков и това, че същият е внесъл законопроекта за разследване на главния прокурор твърде късно и не е оставил достатъчно време за приемането на текстовете. Оп-оп-оп-оп! Чолаков явно си мисли, че ние ядем доматите с колците. Законопроектът за промени в НПК на Надежда Йорданова от Демократична България беше внесен още в първия ден на 48-то Народно събрание. Защо господин председателят Чолаков не включи в програмата предложението на Демократична България почти 3 месеца? Ще ви кажа защо. Защото ГЕРБ иска съдебна реформа, ама няма желание. Спасихте кожата на Гешев. Няма да има механизъм за разследване на главния прокурор и предполагам шефа Бойко Борисов мога да е спокоен поне на този етап, че няма Гешев, не ще си затваря очите за къща в Барселона, кючетата, пачките. Питайте ги колегите от Продължаваме промяната, защо правят по това време комисии. Чакайте, чакайте, вие защо от ГЕРБ отложихте преди две седмици механизма за разследване на главния няма прокурор? Да тупкате топката. Точно така стана. Нещо сте объркали. На 26 януари, що провалихте кворума. Нещо сте объркали. ГЕРБ и ДПС провалихте кворума. Краля Слънце Бойко Борисов след рандевуто с Корнелия Нинова и с Карадея каза, че БСП много се било променило и не вижда пречка за напред за някакво програмно или експертно правителство. Трите партии БСП, ГЕРБ, ДПС. Какво се промени БСП? Не ми харесва първо начина, по който започнахте. Кое не ви харесва? Но ако изключа него, видяхте, че ГЕРБ беше единствената партия, която наистина прояви лидерско поведение с това, че се яви на срещата, която БСП свика. Да. Така че това беше отговорното, ма, което държавата очакваше. Как се е променило БСП? Искате да кажете, че вече Корнелия Нинова не е госпожа лъжа, както я наричаше Бойко Борисов? Вчера една госпожа лъжа, отново лъжа. Вече е госпожа истина. Ще в коалицията с БСП там е истина, защото никой друг не ви иска. Усилието на БСП заслужаваше да получи уважение, защото да. Държавата го изисква. Нали Корнелия Нинова госпожа лъжа беше? Тотално връткане, повратливост и непоследователност от страна на ГЕРБ. Ехе, тримата, както сте ми дошли, но е, винаги, той ми е на сърце, той ми е. Изпускаш министъра заради мене. Нова, изпускаш министъра заради мене. Той е бивш министър, вече, така че. Ай, не съм доволен от това, което направи замеделието, така че. И останаха много съмнения за несвършена работа. Кажете с вас да ви питам. Нова тежка шизофрения от страна на БСП. Що? Иначе преди седмица шефката Нинова заедно с Карадея и Бойко едва ли не се разбраха, че ще управляват заедно след едни следващи избори. Не са се разбирали и вас нещо. И слушам ония ден по телевизията вчера. Казвате, да вчера, да. Че БСП ще се бори срещу модела Борисов. Да. И паднах от смях. Вие съвсем ги взехте за мезе избирателите. Значи сме постигнали резултата. Не бе, кажете сега, как ще се борите срещу модела Борисов вие? Както до сега, 8 години. Да. Ами вие, ама не как ще се борите, при че вие сте партия на статуквото, каквато е ГЕРБ и ДПС и вие трябва да си се вземете там. Къде там? Ми, трите вътре. Да си направите нова тройна коалиция, да? Няма вече, не е сериозно това. Ама не сте партия на статуквото. Не разбира, сте. Ние сме системна партия. Статуквото, да. Не знам какво разбираш статуквото. А добре, ако не сте партия на статуквото, ви припомна защо Гешев беше избран за главен прокурор с мълчаливото съгласие на БСП, не. А Цацаров беше избран за шеф на КПКОПИ. Аз съм гласувал с гласовете против. На повечето депутати от БСП. Вие, Даро, аз съм гласувал против, мога бъда сигурен. Трябва да отговаряте за цялата партия, вече сте тук, вие сте дясна тогава ръка не са, на Нинова. Тогава не съм отговарял, тогава други хора са отговаряли. Е, когато аз отговарям, партия БСП е модерна партия. Да. Преди носят отговорност, където са били. Нали знаете, да. Като се обичат младите да се вземат, то вие сте старите вече. Взимайте си се с ДПС, ГЕРБ да си се знае. Там ви е място. По кампанията се надявам пак да се виждаме. Да, ще ви посета някъде, така да поставя някой парливи въпрос. Добре. Това има нужда наистина. Наистина, ако направите нова тройна коалиция, ГЕРБ, БСП и ДПС.
само БСП. Коалиция само БСП. С? А това новото ляво обединение, дали ще ви откъсне ново гласове? Няма да може да влезате иначе. Да? Няма ще да ви откъсне ново в нови гласове? Не. Новото ляво да е? Добре. Няма да мога. Айде. Успех! Краят на януари е. Мухи няма. Сняг няма. Сарми няма. Ама от парите не го очаквах да ви кажа. А вие, уважаеми зрители, вижте какво ви очаква в рекламния блок по ТВ1. Веднага след него мой гост ще бъде председателят на Правосъдие за всеки, адвокат Велислав Величков, с когото ще бистрим гласи ли се Гешев да става политик, за да отърве кожата. Останете с нас, връщаме се след малко. Вие сте с шоуто на Бой Ваклинов по ТВ1. Присъства ли името на Гешев в следващия списък Магницки и готвят ли го кукловодите за политическа кариера? В ход ли е операция за спасяването на редник Гешев, който пред Капитал преди време даде да се разбере, че знае много неща за много хора и хич не е сигурно дали ще мълчи задълго? По тези и други въпроси ще разговарям с председателя на Инициатива Правосъдие за всеки, адвокат Велислав Величков. Адвокат Величков, как сте? Добре дошъл. Като за края на януари, добре. Нали? Как така. Сте? Как сте? И мъчим се да влезем в годината, но тя по-бързо влиза в нас, отколкото ние в нея. И реформата, и тя така се, съдебната реформа. Каква я мислихме, мислих сега, като ви видя. Каква я мислихме, адвокат Величков, 2020-та? Долу Борисов, долу Гешев, протести. И сега, каква я мислихме, каква стана? Три години по-късно. Бойко се гласи на бял кон да се връща. Гешев е все така недосегаем. Даже, нали видяхте, края на миналата година за трети път получи наградата на името на Джовани Фалконе. Да, което от едно и също място. От Благоевград. Абсолютен срам съм от Благоевград. Мен ме е срам, между другото, за очудвам че му дава тая чест. Въобще са пропуснали две години, но една от тези пет видях, беше за 2009. Абе, през две години му дават. Две. Беше за бившия шеф на Компи, който да. Сега е в Валенсия консул, за него Пламен беше една Георгиев. От двете години. Пламен да, за Пламен Георгиев. Нали? Тази фундация, която се занимава с превенцията на наркотиците, има толкова общо, колкото да. С Фалконе, колкото Борисов с Лео Меси. Така че... Кратко и ясно. Кратко и ясно. Мафия... Идеята ми е направих това предисловие. Питам, мафията победи ли ни? Не. Мафията в България и не само никога не може да победи. Видяхме миналата седмица, ако си спомняте, че един 30 години издирван бос на италианската мафия наследил Тото Рийна, звяра, този, който поръча убийство на Джовани Фалконе и умря в затвора. Та неговия наследник след 30 годишно издирване все пак бе заловен и отново бе нанесен невероятно покросяващ удар на сицилианската мафия. А мафията, като говорим за силна мафия, е имало в Италия. И може би все още има. При нас всичко е подобие, реплика. Ние дори мафия не можем добре да направим, защото една българска поговорка има, с извинение, че ще кажа, тя е в кавички, само циганите карат до края. В смисъл песните. А ние всъщност се гордеем, че нищо не караме до края. Каквото и да започнем, мафията, май това е за кара, реформата. Тя си, съдебната реформа не я караме, другия, ама мафията, не знам, ето тук с... Ето това е с кмета на Благоевград, с абсолютен срам. Абсолютен срам за мене на името на Джовани Фалконе. А до него седи Гешев. Да, кмета. Това мисля, че един бивш... Не, бе, защото това мина време от тогава, но се сетих за Гешев, защото пак го гледам, че прави срещи за винетки, ходи по училищата, прави представения. По села и паланки, паланки, читалища, да. Селски площади, да. В махалата, в факултета. Да. Беше за среща там с хората, да. Събира таксиметрови шофьори, лекции изнася, ходи в най-вече в библиотекарски институт, където получава резонни награди от тези, които стоят зад неговото назначение. Да. В крайна сметка човек трябва да е благодарен. И това поставя въпроса дали той не готви политическа или кариера. Не му готвят втори план политическа кариера, защото така нашата мафия таман вземи нещо, тамини в международен мащаб и бум в някой списък. Та и списъка Магницки ще има втори вариант. Гешев ще бъде ли в списъка Магницки? О, аз не пиша списъка Магницки, не мога да кажа кой ще го. Какви са обаче... вашите очаквания? Ами моите очаквания са, че малко преди Коледа
един така американски Уорън Дейвидсън, да, който е член на финансовата комисия, която е най-важната, може би, там в Конгреса, внесе един доклад, в който беше така поименно упоменат главния прокурор и беше казано, че дейността на прокуратурата в България до някъде съставлява опасност за НАТО. И за Европа. И за Европа, Европейския съюз. И в това отношение това писмо едва ли ще остане без последствия, но аз мисля, че с оглед задаващи си в Америка празници тогава, това е било едно подсказване. Имате време да решите проблема, преди да ви се наложи ние да ви подскажем как да го решите, защото едно евентуално влизане в списъка ми всички дебати за това, така, кой ще разследва Гешев и как, къде и как ще се отчита Гешев, приключват. За съжаление, няма да приключи системния проблем, ще приключи личностния проблем. Така, моето предвиждане е, че максимум до края на тази година господин Гешев повече няма да е главен прокурор по една или друга причина. Аз па си мисля, че има и шанс да вземе да се изкара и до края мандата. Не. Предвид... Ами, ако някой... Прича реформаторските сили не направиха необходимото да... Ако някой иска да загуби 5-6 милиарда, които нашите политици много добре обичат да освояват, тогава може да рискува. Са. 9 милиарда са, ако не приемем механизма за разследване. По ПВУ за тази година, те са две вноски, плана за възстановяване устойчивост, но и по европейските програми, достатъчно ясно ни е казано. Ето, без тези закони, 1, 2, 3, 4, 5, спираме парите. Унгарците знаят как става. Вие, като казахте за Уорън Дейвидсън, който в края на миналата година би тъпана за Гешев, насочвайки, осветявайки Гешев, и да моля да направим паралел. Помните, че ли точно преди две години, всъщност, 2021 март месец, мисля, че беше, тогава сенаторите Боб Менендес и Джим Риш също изпратиха едно писмо по отширещата се корупция у нас, която петни името на България в международен план. И впоследствие, нали, имахме санкции по... Първите санкции по Магнитски за Пеевски. Та дали това може да се направи... Аз казах, че за мен е много подсказване, обаче едно такова дебело подсказване. Да. Това от Уорън Дейвидсън не е ли предвестник, че... Да, тогава двамата сенатори бяха един от републиканската, други от демократическата партия. Това беше много интересно. Но това писмо бе дадено за сведение във външната комисия и се разгласи. Докато сега това е предложение до финансовата комисия на конгресмен Уорън Дейвидсън за разглеждане на въпроса. А много рядко си позволяват американските политици, които са доста големи дипломати, да си служат с конкретни имена. Щом има конкретика в имената, значи се очаква конкретика от наша страна като партньор на НАТО в действията. Ако не получат тази конкретика в действието, тяхната конкретика ще стане доста по-осезателна. Така че няма как да я заобиколим. И аз затова не изключвам и други имена се появат включително в този списък, защото и преди господин Гешев е имало и други главни прокурори. Цацаров. Шефове на КОМПИ, комисията и така нататък. Които само намериха топло-местенце в прокуратурата. Така, топло-местенце в прокуратурата. Въпросът е, Гешев как ще се спаси? Дали може като Филчев някогашния преди... Не. Което Филчев, нали, отиде в Казахстан. Да, но оттам го върнаха, ако си спомняте. Така, малко е трудно. Филчев беше юрист-пеналист на високо ниво. Не говорим за неговите... Само, че Филчев в момента е в нравствени и морални този съвет към Гешев. Така, той е пряк съветник на Гешев. Заедно с прокурора по възродителния процес. Така, той си го е направил. Гешев събрал бившите главни прокурори и се надява, че чрез тях той ще направи собствена експертиза, ама не е толкова лесно, защото като отиде по села Паланки, читалища, той трябва лично да говори, а то му е трудно. А за в чужбина се искат приемно езици, на много по-високо ниво правни познания, някакъв политически опит. Така че мисля, че историята с посланник Филчев няма да се повтори с редни Гешев. Какво партия ще направиш се яви на избор или това какво? Това е втори вариант. Сега ние видяхме, че всеки в България, независимо с какво се е занимавал, може да направи партия. Може да е бил шоумен, може да е бил футболист, полицай, прокурор. Може да генерал от армията, готов да направи партия. И при тези лабораторни политически проекти, които се случват през няколко години и обикновено служат за златен пръст при гласуванията в парламента, защо пък не и главният прокурор, след като сдаде длъжността, да не направи една партия, но трябва едно предмостие. Ето, човека в момента се държи
много повече, да не кажа изключително като политика, не като главен прокурор. Друг е просто, той не е никакъв прокурор, защото бил е прокурор, когато е бил в Софийска градска прокуратура и в Перник. Има един интересен престой в Перник Гешев, но откакто е шеф в специализираната прокуратура и заместник главен прокурор, а след това главен прокурор, човека не се занимава да ходи в залия си, да труд да пише обвинителни актове. Той е административен ръководител на административните ръководители. Тоест голям началник. Но имаше и надписи на вратите. Генерален директор. Викат, какво прави? Какво работи генералният директор? Викат, директор на директорите. Тоест нищо не работи. Надзирава директорите. И той така надзирава шефовете на административните ръководители на прокуратурата. Обаче, една малка подробност. Те пък са началници на всички прокурори в техните прокуратури. Тоест, ако ти успяваш да командваш административните ръководители, чрез тях командваш всички прокурори. От Върховна касационна до последния прокурор в Оряхово. И каквото искаш, и кой после да разследва? И после каза, че и сега може, увидиш ли прокурор да вземе, ако реши да разследва Гешев. Може, виждам особено ентусиазирани прокурори. Имаше един се беше... Представим сега почуква на вратата на главен прокурор. Един, имаше един се беше... Да, имаше по телевизията един, така който говорише... Който каза, ама... До там. До там. Мисля, че при колегата Дремджиев се беше положил. Точно, той самия казва, забравих му името в момента, че няма да вариант прокурор да се съгласи да разследва главния. Защото тези прокурори имат инстанционен контрол. Над прокурора от окръжна стои прокурора от апелативна прокуратура. Да. Над него стои прокурор от Върховна касационна прокуратура и може да му дава задължителни указания по приложението на закона, може да отменя неговите актове, а може да му вземе и цялото дело и да каже... Аз ще го гледам. Така че, за да разследва някой прокурор, главният трябва да имам почука на вратата и да кажа, господин главен прокурор, позволете да доложа, позволявам. Мога ли да ви разследвам? Тук има ни данни за ваше пистане. Ти луд ли си? Луд съм, прощай. Затваря вратата и излиза. Адвокат Величков, да се върне на това, значи ГЕРБ са готови, значи, да изгубят 9 милиарда от Европейския съюз, но да не бъде въведен такъв механизъм за разследване на главния прокурор. Това са 9 милиарда. Реално, от тия 9 милиарда, да я знам, политиците, нали, могат да си пощипнат. Това са комисионни, от обществени поръчки. Те не пощипват, те загребват. Да, нали, видяхме чували на магистрали. Да. Едни пари за непостроени лотове, където дори са на етап още отчуждаване на земи, предварително ги взимат едни хора и ги раздават на други хора или отиват по едни сметки на фирми, които нищо не правят. Те реално ще рискуват. Значи... Държи в тайна какво е разследването там и кои са привлечени, като обвиняеми лица. Това е много интересно. Но да приемем, че имаш 9 милиарда. Да, може да се щипни. Комисионна тук, там, може, така, може половин милиард. Да не говорим, знаете, да че в България комисионните от обществени поръчки не са 20%. Добре, може да тук до 80-90% се стига. Ама ние стигаме до следващия въпрос. А сега си представяме, че има главен прокурор, който пък реши да си върши работа и да каже на административните, които е само по закон и без никакви политически и олигархични намеси. И тогава, ако се опиташ да вземеш 5 или 6 от тези 9 милиарда, изведнъж ще земята застигне прокуратурата, оттам правосъдието. И тогава хем пари няма, хем затвор има. Така че умертата за запазване на статуквото в съдебната власт, което е изцяло подредено от същата та олигархия, която щипва гребе от обществените поръчки, от политическата класа, която държи статуквото, а там най-отгоре са ДПС, не са ГЕРБ. Върха на пирамидата... Стои е, да, бе, нали, Бойко беше казал едно интервю, Доган пръв осъзна, който държи съдебната система през годините. Нали, Методи Лалов беше казвал, че преди да бъде назначен за шеф на Софийския районен съд, бил на среща с Пеевски. Пенгезов преди това. Да, Веселин Пенгезов на апелативния така, съд. Но и друго каза Бойко. Не, тогава беше събрал цялата група да обяснява какво казал за Цвета Караянчева. И каза... Ние така редимо, ние така правят, а отзад тихичко стои ДПС. Да, те действат отзад. Отзад тихичко, да. Тихичко. И така, за така на върха на пирамидата ДПС, под тях ГЕРБ идеално работят заедно, но не само и те. И после някой тук там инженерен проект да така, помага с... Затова първо взимаме съдебната власт, за да няма кой да ни разследва и след това почваме тихичко, а и не много тихичко, да крадем. И луната спира, някой краде, но прокуратура няма. Не чухме какво става с уния с чували с магистрали. Не чухме какво става Барселона Гейт, 8-те джуджета, обществените поръчки, нали, изчезващи пари огромни през разни системи, като здравеопазване и така нататък, където има доста основателни сигнали. Там е пълното мълчание.
А изведнъж всичко се занимава в страстната седмица на мандатите, когато президентът трябваше да решава на кого ще връчи третия мандат и когато Демократична България каза да, трети мандат, но само срещу конституционни промени в прокуратурата бихме го направили опит да го осъществим. И хоп, нексо. Тук едни пари някои са взимали, тук едни дарители. И хоп, третия мандат къде? Където винаги. Четири пъти да без пет. Адвокат Величко, да ви питам, при тая рекордно висока инфлация, човек като си отвори хладилника, последното нещо, как се казва, което търси в него е съдебна реформа, ама пак да, сигурно за нещо, което е казано многократно по много студия, нали? От Европа постоянно казват, абе, управете съдебната система, тя ще оправи всичко. Това Моника Маковей на нашата конференция 2015 година, която беше гост, бивши румънски правосъден министър, който направи съдебната реформа. Там хора в тръгна ДНА, после Лаура Кьовеше така вдигаше обвинения и влизаха в затвора с присъди и отнемане на имущество за около 6 милиарда. И това не трябва да го забравяме. Но тя каза, изчистете съдебната система и тя ще изчисти всичко останало. Сега, примерът за хладилника. Дайте конкретно, ако направим съдебна реформа... Има... Хладилника почва да се пълни. Защо? Как? Обяснете го с думи прости. Парите, които не биват откраднати, влизат най-напред в икономическо потребление. Започват да се въртат едни пари. Започват да се наемат едни хора, които трябва да работят, за да се въртат тези пари. Оттам тези хора получават по-високи заплати. Оттам в държавата влизат по-високи данъци и пари за социални осигуровки. Оттам не се чудим колко ниски са пенсиите, съответно колко ниски са заплатите. Трудовата заетост рязко скача, защото има реална работа, а не крадене на пари на 50-60%. И оттам скача потреблението, защото когато се изкарат тия пари, хората отиват най-напред в магазините за хранителните продукти и минават примерно от онова извара на истинско силени, което струва 12-13 продукт. Килото. От имитиращи на реални продукти, хладилника почва да се пълни, икономиката започва да расте. Всичко е затворен кръг. Сега си представим обаче, че парите са крият и няма потребление. Какво става? Някой трябва да субсидира заплатите. Им чуш, че... Ако субсидира заплатите, държавата обеднява, освен инфлацията и всичко останало. Тя се помпа. Така. И продължава да се помпа инфлацията. И в един момент да не стигне до това положение, което предизвика почти народна революция през 97-ма година. Нали? Защото хората имат един праг, под който те започват да реагират самоинстинктивно за самосъхранение, а не за принципи, морал и справедливост. И аз затова винаги давам този пример за съдебната система. Какво става, ако не работи? Вкъщи всичко ви е идеално. Имате си перфектен телевизор, видео, климатик, бойлери, всичко. Бе, последна дума на техниката и всичко работи. Всичко е перфектно. И в този момент гъмва главния бушон. Всичко работи, ама няма ток. И нищо не работи. Тоест, главният бушон в държавата е правосъдието. Ако правосъдието спре да работи, не само онези горе, ами и тези отдолу, всички започват да крадат. Защото са убедени, че правосъдието не работи. Докато самофалираме държавата и в момента установяваме, че нищо в държавата не работи. Или работи за частни интереси, а не за държава. Ама знаете ли какво си мисля? Че това, че антикорупционните сили, реформистските силите на промяната, това не го артикулира достатъчно ясно. Съгласен съм. Имам пред, средния българин трябва да разбере защо е важна съдебната реформа. Ами трябва да може да го преведе... На нормален, на човешки, да не се говори с високопарни фрази. И от юридически понятия трябва да се мини в разговорния човешки език. Ние това се опитваме да правим вече 2 години в нашия подкаст на Правосъдие за всеки. Въпреки, че всички, които участваме, сме юристи, адвокати, ние не боряваме с юридически термини, с номера на резолюции и директиви, а обясняваме всичко, което се случва, така че този човек, който слуша докато си кара колата от София за Пловдив, примерно, или докато пътува в трамвая или в метрото, слушайки слушалките, да може да разбере всичко, без да полага особени усилия. Адвокат Величков, аз с това да завършим най-тъжното според мен, че знаете ли, въпреки че най-вероятно няма да стане, но дори да се направи такъв широк антикорупционен фронт, Продължаваме промяната, Демократична България, Хаджигенов, Бабикян, всичките сили, които вие ако решите да влизате в политиката, Правосъдие за всеки, пак не може да се съберат 160 гласа според мен и не я виждам тази съдебна реформа, за която трябва конституционно мнозинство от 160 гласа. Как ще стане?
Ами вижте, ако създаде широк антикорупционен фронт за всички сили, които работят за независимо правосъдие, ефективна прокуратура и връщане на чувство за справедливост, реална битка с корупцията, и ние ще влезем в него, защото ние 7 години стоим отвън и обясняваме как трябва тоест, да стане. Може да прерасне правосъдие във всеки в партия, така ли? Не, не казвам това. Има различни начини да се влезе в общ фронт. Други като неправителствена организация, мисля, че така влезаха от ромното трио първият път. Да, с мандата, мисля, че на една друга път. На Волт Мол, там, където сега е Ананиев. Ако това обединение успее да постигне на едни предсрочни избори първо място и да вземе мандата, първите преговори ще бъдат как да се състави правителство. Формулата за стая на правителство да се получат 121 гласа ще бъде и формулата за търсене на консенсус за бъдещи конституционни промени. Може би това ще бъде и част от програмата. И сега какво е интересно? Никой освен ДПС за сега, но и те имали проект за конституция, не сме го чели, не сме го виждали, както и на президента. Има магокрия по-партизански. Така и ДПС. Но ГЕРБ заявява, че са нужни конституционни промени, но не точно тия, но трябва да има. Демократична България са за, продължаваме промяната са за, БСП са заявили, че са за конституционни промени. Там не им вярвайте, бе, тези. Ние не вярваме. Обаче в следващия момент се изважда това нещо и се казва, вие всички даже в програмите го имате. А дайте сега да седнем да се разберем. Ако искате, докарайте и професорите от наказателно-правни науки на Софийския университет, ма докарайте и ти от конституционно право катедрата, защото все пак ще променяме конституцията. Да направим една конституционна кръгла маса, да изследваме обществените очаквания, да викнем професионалисти и да видим какво ще се получи. Ако проектът получи 160 гласа, отиваме на второ и трето четене. Ако не, а да видим сега как ще се оправим с законите. Само че ако ги приемем тия закони, а Конституционният съд каже, че част от тях противоречат на Конституцията, пак спират парите. Защото Венецианската комисия ни казва, тук има неща, за които се изискват промени в Конституцията. И тогава казваме, ако вие не сте готови да правим промени в това Народно събрание в Конституцията, давайте следващото да го свикваме Велико Народно събрание. И да решим веднъж завинаги този въпрос, промените в Конституцията, в главата съдебна власт. Трябва да завършаме. Аз да знаете, защото тук миналата седмица и гост ми беше Хаджигенов. Аз приветствам и горещо подкрепям така идея за широк антикорупционен фронт. Продължаваме промяната. Демократична България. Хаджигенов. Бих приветствал и правосъдие за всеки да влезете. И останали организации. За да може веднъж да винаги да бъде прекършен нещо да кажа. Модела ГЕРБ и ДПС. Двете партии, завършваме. Да, и Демократична България, аритметично събрани заедно няма да направят точно толкова, колкото да им събереш процентите от явяване по-отделно. Тук плюсът, бонусът би бил да включиш всички тези организации и личности, които имат ярко изявена позиция и които биха заедно с себе си добавили проценти към общия резултат. Ама да ги включиш така, че не да попълват листата отзад, а да играят роля в листите отпред, защото техните имена значат нещо. Благодаря ви. Желая ви успех. Представих ви адвокат Величков. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 27 януари. На финала да честитим рождения ден на инфлуенсър номер 1 на България Алекс Богданск. Желаем и да бъде здрава, все така пленително красива и скоро да задмине и Роналдо и Меси по цена в Инстаграм, които забележете, таксуват над 3 милиона на пост в социалната мрежа. Ако Алекс не успее да излезе с едни гърди пред тях по тарифа и пожелаваме да си намери нов златен пръст, който да я позлати. А с вас, златни мои зрители, ще се видим точно след седмица от 21 часа само по ТВ1.